Будва стария град. Градът, който не спи. В голяма степен прилича на Несебър. Същите тесни улички, продават се какво ли не, старини, които едва се забелязват, и всичко това на брега на морето, което има особена магия и притегателна сила за хиляди туристи от цял свят. Както виждате, това е уличен музикант, вероятно от друг континент, който е дошъл да изрази своето изкуство тук и може би да изкара препитание. Атмосферата е невероятна. Будва при вечер. Магия във въздуха. Пада мрак, лека по лека. Хората се ориентират към уличните ресторанти, крайбрежната ивица. Вече са приключили с плажа. Утрешния ден обещава едно ново начало.